науката сме свикнали да приемаме, че е непогрешима. Дали тя не е направила съвсем малко отклонение, което може да е довело до огромен завой и неправилен път, по който инерционно всички последователи са тръгнали. Казвам се Александър Киферов, инженер съм по професия, инженер автоматизация, но имам хоби, което се отнася най-вече за природните забележителности и историческите, които са ме вълнували в областта на източните Родопи, тъй като те са най-богати и са пътя между Европа и Азия. Обикаляйки с източните Родопи с приятели, наблюдавайки различни исторически остатъци от исторически крепости и светилища, последствие започнах да намирам в каменелости. Съвсем случайно. Интересното беше, че в каменелостите ги намирах на различни височини, надморски, много често по хълмови, по долини, по речни зрела. И в един момент се зададах въпроси как точно са се образували, защо точно ги намирам по тези места. Започнах тяхното събиране и съответно колекциониране. Намирах в каменелости както от растителен, така и от животински произход, най-вече морски произход, тъй като, както се казва в повечето от учебниците, се пише, че тук е имало дъно на море и съответно морските обитатели са преобладавали. Най-интересното е, че намирам все повече в каменелости от типа намиди, ръкообразни и корали. Интересното е за тях, че те имат външен скелет и именно той се запазва в този скален състав, в който ги намирам. Затова като микотели или пък друг вид животни се намират много по-рядко, много по-трудно. В някои от полите на Родопите съм намирал такива все пак, примерно бивници от мастодонт, зъби или челюсти на хипарион, това са коне с три пръста, както и на саблезъба, котка и други видове бозайници. Интересното е, че в каменелостите мислех, че се опират само до ниските региони, но се оказва, че и с целите източни Родопи също са, както и с източните, така и с централните Родопи, дори преди 2 години на височина 1250 метра намерих също в каменено дърво, което беше за мое очудване. Първоначално помислих, че е тип скала гнайс, но в последствие, когато разгледах внимателно, се оказа в каменено дърво. И в продължение на близо 10 години се занимавам точно с това, с събиране на тези каменелости и съответно размишление върху това по какъв начин точно са се образували. Наблюдавал съм такива по различни музеи, регионални, примерно Пловдив, в Кърджали, и ми е правило впечатление как те са точно селектирани и обяснението за тях как са точно са се образували. Но когато аз самия започнах да се занимавам с това и все повече, когато намирах такива каменелости и материали за това, започнах да обръщам внимание на това как точно и къде точно се намират. И виждам, че има противоречие в това, което е обяснението с стандартната, т.е. еволюционната или така наречения униформизъм по отношение на образуване на вкаменелостите и отлаганията, с това, което аз считам, че той се е случил на базата на един катастрофизъм, което е допронесло именно за запечатване на този вид живот в тези вкаменелости. Как точно са се формирали те, ще се опитам да разкажа според моя възглед и не само според моя възглед, а според друго течение учени, които не се обосновават на еволюционната, а на креационната, т.е. творческата основа на всичките тези неща. За да почнем и да разкажа какво точно и как точно са се формирали, ние трябва да направим една малка разходка в дебрите на геологията. Гея означава земя на гръцки и логос е наука. И именно трябва да видим основите на земята, как точно е формирана, как точно изглежда тя съответно с нейната атмосфера и с мястото й,
Слънчевата система, за да разберем какво точно се е случило, за да разберем как се е съхранил този загадъчен живот, към когото всеки един проявява необикновен интерес. Какви са били съществата, които са загинали и по този начин те са останали в историята и по този начин да изведем и да ги покажем това, което те са живеели, тяхната среда, какъв начинът ми на хранене и всичко, което е свързано с тях. Но много важно наистина, че самата геология всъщност е свързана с скалите, скалообразуването и именно скалите представляват един вид книга, която трябва да се отвори много внимателно, за да може наистина да се прочете така, както наистина е написана. Ако нещо пропуснем или тръгнем в неправилна посока, то ще ни изведе наистина от пътя на това, което действително се е случило. Предлагам да направим една кратка геоложка разходка и ще започнем от Земята. Атмосферата, която обвива земното кълбо, е газова смес, наречена още въздух. И заедно с хидросферата и земната кора е абсолютно необходима за живите същества. Дебелината на тази обвивка е няколко стотин километра. Земята. Земята е наистина една уникална планета, на която ние съществуваме, която дава живот и същевременно се грижи за този живот, като го пази в едно динамично равновесие. Както в растителния, така и в животинския свят има това динамично равновесие и запазване на видовете. Но кое е причината наистина това да се запази? Нека да слезнем бавно към нея, за да видим от какво се състои тя. Първоначално нашата планета е защитена от атмосфера. Уникална. За цялата Слънчева система подобна атмосфера няма, както считаме, че при много други звезди няма подобна. Именно тя запазва живота и се грижи за него. Самата слоеста структура, която учените са изследвали на атмосферата, се разделя на следните слоеве: тропосфера, стратосфера, мезосфера, термосфера и екзо, на гръцки външна, екзосфера, т.е. това е външната сфера, до които са вече космическите апарати. Термосферата се издига до около 20 км височина, където естествено са всичките летателни апарати, докъдето се издигат и повечето облаци, било то куписти, слоисти и така нататък, които именно формират климата на Земята, както и ветровете, които също движат тези маси. Най-интересен е слоят, който се намира на границата между тропосферата и следващия слой, стратосферата, а именно озоновия слой. Този озонов слой, както много от учените казват, не защитава от ултравиолетовите лъчи, но не само от тях, естествено, всякакъв вид космическо лъчение. Малко по-нататък ще се върнем обратно към този слой, за да видим как и защо точно е там този слой и как точно се е формирал. Над стратосферата е мезосферата, така нареченото мезо, което на гръцки означава среда, която стига до височини 80-100 км. Именно точно там става рязкото преминаване, т.е. рязкото спиране на различните видове лъчи, но и там става точно започването на разграждането на азота, който преминава във въглерод 14, който ще ни трябва за по-нататъчното изследване на вкаменелостите. Оттам нататък вече е термосферата, където не случайно самата дума термосфера означава, че температурата там рязко се повишава, е именно един защитен слой, който предпазва от всякакви космически тела за нашата планета. Именно преминавайки през тези различни слоеве и при рязката промяна на тези температури, те изгарят и по този начин самата наша планета се защитава от тях. Съответно, както споменах, и тези слоеве
спират и ултравиолетовото и всякакво рентгеново и друго лъчение, което също допринася за унищожаването на живота, а по този начин тя го предотвратява. В термосферата, разпростираща се от 80 до 800 км височина, се наблюдават изключително големи денонощни колебания на температурата. Като дневната температура може да достигне до 1500 градуса по Целзий, докато нощната е от порядъка на около от 30 до 730 градуса по Целзий, в зависимост от височината. Има повишена ионизация на газовите молекули. Нека да видим какво точно се съдържа в атмосферата. В атмосферата знаем, че има най-голямо количество на азот, 78%, съответно следвано от кислорода, който, както казваме, е жизнено важен за всеки жив организъм, който от порядъка на 21%. Следващия газ, който е с голямо количество, е аргона, въпреки че е под 1%, 0,93%. Въглеродния двуокис, който за последните 2 века се е удвоил от 0,2 е станал 0,39%. И останалите газове, които са в атмосферата, си поделят един много малък процент, 0,03%, който въпреки всичко е важен. Интересно как точно в такава атмосфера е направен живота, защото именно в тези съотношения на газовете съществува живота. Много от учените не се замислят върху това, защото ако кислорода, примерно, е с по-голямо количество, това означава, че окислително-редукционните процеси, които протичат на Земята, ще се ускорят, а оттам ще се намали и живота. Така че всяко нещо сякаш е дозирано за именно това съществуване на живота. Но нека да слезем и по-надолу, да видим вътрешната структура на Земята, от какво се състои тя и къде се намираме ние всъщност. Земята е уникална планета, на която съществуваме. Данните за строежа и получаваме само от най-близките до повърхността и части, чрез изследователски сондажи, чиято дълбочина за сега не надминава 13 км. Останалата структура на Земята се извлича от наблюдения на поведението на сеизмичните вълни. Нека да разгледаме вътрешната структура на Земята. Вътрешната структура на Земята се строи от няколко слоя, като най-тънкият от нея, това е най-повърхностният, така наречената литосфера, литос от гръцки означава камък, е всъщност на която ние живееме. Интересно е нататък какво представлява. По учебниците, които сме учили в училище, знаем, че тя се състои от мантия и от ядро. Но всъщност ядрото е вътрешно, външно, а самата мантия се разделя на основна мантия и така наречената астеносфера. Литосферата. Литосферата, в зависимост дали е в континентална или океанска, съответно в океанската е по-тънка на дебелина и от порядъка на 2 до 7 км най-тънкото, а където са планинските вериги на континенталния шелф,
Там достига до 75-80 км дебелина. След което започва астеносферата. Характерно за астеносферата, че тя е полутечна и именно това обуславя движението на континентите или така наречения континентален дрейф. Върху тази основа всъщност се движи цялата литосфера, било то на океанското дъно, било то на континентите. Именно тази граница е открита и описана от така наречения Мохорович, който именно е на негово име сложена тази граница. Граница на Мохорович или Мохо. От там нататък астеносферата, която е полутечна, стига горе-долу приблизителна дебелина 70 км и започва същинската мантия, която е с дебелина 2900 км. Границата между мантията и първото ядро, т.е. външното ядро на Земята, се казва граница на Гутенберг, естествено на името на този учен. Оттам нататък следва външното ядро, което се счита също течно, и вътрешно ядро, което се счита, че е твърдо и че се състои основно от желязо, никел и кобалт и се счита, че именно то генерира основните термоядрени процеси, които в крайна сметка обуславят именно магнетизма на Земята, топлинното излъчване и поддържане на температурата всеобщото на Земята. Много интересно е, че когато се копае самата, примерно, литосфера, на всеки 100 метра температурата се увеличава с 3 градуса. Механизмът за запазване именно на живота на Земята се обуславя именно от това. От слънчевата светлина, съответно със спиране на вредните лъчи на радиацията от атмосферата, т.е. затоплянето става оттам, и същевременно отдолу от недрата на Земята също се затопля литосферата, за да може наистина, в крайна сметка, ако стъпиме, да не замръзнеме, защото може отгоре да се загряваме, но рязката температура може именно да доведе до промяна на начина на живота навсякъде по планетата. Така че е уникално литосферата как се поддържа една температурна граница, макар за нас да не се струват много ниски температурите от минус 50 градуса по полюсите, да речем, и плюс 40-45 градуса в пустините, полупустините, но нека да не забравяме, че примерно ако в безвъздушното пространство, не случайно космонавтите, когато излизат и поправят слънчевите си батерии, не трябва да преминават, когато те бъдат осветявани от Слънцето, защото разликата е от порядъка на 100-150 градуса, което може да разруши именно слънчевия панел. Именно това е уникалността на нашата планета, че тя сякаш е направена да има този живот и го пази. Литосферата, на която живееме, нека да видим от какво се състои тя. Нейният състав е много важен, защото по-нататък ще разбереме и за самите вкаменелости, защо по този начин са формирани. А и също животът на Земята, растенията, които именно получават минералите от самата литосфера. На първо място най-голямо съдържанието е на кислорода – 47%. На второ място е силиция, който от порядъка на 29-30%, следване съответно от алуминия 8%, желязото от 4,6%, калция 2,6%, натрия 2,5%, калия 2,5%, магнезия 1,8%, титана 0,45%, мангана 0,1% и всички останали по-известни като фосфор, барий, сяра и така нататък 0,5%. Мога да отметна точно това, когато всички се храним с зеленчуци и плодове, наблягаме да има наистина тези видове минерали, т.е. калций, натрий, калий, магнезий, необходими както за обменните процеси на организма, така и за костната система, което ясно говори, че наистина растенията посредством своя растеж осигуряват на основните
животни на Земята, включение на човека, необходимите вещества за метаболичните им процеси. Следващото, което искам да разгледаме, е какво точно става с Земята, т.е. нейното движение, така наречената тектоника на плочите. Тектоника на земната кора. Тектоника означава, или другата дума е дрейф, е движението на континенталната кора, която всъщност е разделена на днешен етап на 17 различни зони. Някои от тях са Африканската плоча, Тихоокеанската плоча, Марианската, т.е. така наречената Филипинска плоча, Австралийската и така нататък плочи. Характерното за тях и за движението на тези плочи е, че някои от тях се движат странично, други от тях се подпъхват, а трети се издигат. Именно когато се приближават двете плочи, тогава се казва конвергенция, а когато се раздалечават, тогава се казва дивергенция. Какво е дивергенцията? Всъщност една от най-големите дивергенции, т.е. разделяне на континенталната плоча, е именно така наречения средноатлантически хребет. Характерното за него, че когато се разделя плочата, тя от астеносферата и от самата същинска мантия започва да излиза лава. И именно тя създава новата континентална, всъщност океанска кора. Впоследствие отново тя се разширява, отново се запълва и така в един момент се получава, че наистина самите континенти, т.е. Северна и Южна Америка, се раздалечават съответно от Африка и континента Европа. Освен тях са известни така наречените разломи. Най-известни от тях и съответно свързаните с него големите земетресения в Сан-Франциско, това е така наречения Сант Андреас, т.е. Свети Андрея. И наистина той е много дълъг по цялото западно протежение на щатите. Също има така и в Мексиканския залив, подобен, които именно уславят това странично движение на плочите и формирането съответно на най-големите земетресения, а когато са навътре в морето и формирането на големите вълни цунами. Какво е характерно? Значи, когато две континентални плочи се приближават, т.е. когато имаме конвергенция в сушата, тогава започват да се издигат и се формират така наречените планински масиви, а същите подобни планински масиви могат да се формират дори когато океанска и континентална плоча се притискат една в друга, но когато едната приплъзва и се подпъхва на другата. Типичен случай за това са кордилерите, Андите, т.е. цялата тази планинска верига, която обхваща както и скалистите планини на Канада, през кордилерите, стигащи до Андите, т.е. цяла Северна и Латинска Америка. Затова винаги там, където има високи планински вериги, както примерно също са и Хималаите, винаги имат някакво притискане, а именно там се притиска Индийската плоча и съответно там е най-голяма всъщност е конвергенцията, т.е. натиска, който се издигат. Понякога самата плоча самата континентална плоча може да се започне също по същия начин, както хребетите в океана да се разделя. Тогава се получават рифтови долини, т.е. има пропадания. Много интересно, защото точно тези пропадания могат да доведат както до изригване, но същевременно така става и разслояването на слоевете и точно такива подобни рифтови долини или ждрела могат да ни покажат и самата история на Земята, буквално като на картинка, за да видим видимо наистина какво точно се е случило през епохите на самата Земя.